Здравейте, Майнкрафтери! Това е трети епизод на как да си направим, или по-точно как се прави. И сега ще ви покажа как да си направите една такава врата. Ето виждате как работи. И тук си сядате и си отчипте. Това ще го махна, защото е безстранно. И после, за да си затворите вратата, не знам защо така са го направили толкова сложно. После като са го поставили, трябваше да се измисли нещо. Значи взимате тук много неща ми се събраха от фермата за уит, където правих току-що. Ако искате да разберете как се прави, гледайте клипа на Gamecast на Born God Freedom и ще научите много интересни неща, как да си направите в Minecraft, Skyblock и тем подобни, Survival и така. И си го зареждате. Ето така. Така. Сега търсите си място и копаете една дупка. Колко ще ви е. Дупката показва колко е широка вратата и колко дълбока. Моята е ще бъде дълбока 3 квадратчета, като старата ми. Ето така. След като сте готови, правите това. Взимате пистани, задължително пистани. И поставяте ето така, по този начин. Тук копаете така. Ето така. И после взимате редстоун и репитерите. Тук слагате редстоун. А тук слагате репитерите. Ето така. След това тук си правите това. И левър. Така. Слагате един левър и го активирате. И накрая частта, която е и ето я вашата врата, която трябва да ви се получи. Точно в този начин, по който аз ви показах. Има и друг начин. Значи, ако искате да си направите, нали, къща, аз старото, защото исках да направя къща с тази врата и го обърках. Трябва да направите надолу. Това е най-елементарният начин, но трябва да направите надолу 4, ако искате да са ви 3. Махате ги тези тук. Копаете така. Ето сега ви показвам другия начин, който също не е лош. Сега тази врата ще си я направя така и ще си я оставя. Ето така правите, точно по този начин да ви изглежда. И тук това го махате и правите един канал. Значи, така. Ето така да ви се получи. След това, ето така взимате редстоун и редстоун репитери. Така поставяте репитерите. Тук редстоун.
Така. Извинете се, прекъснато. Така, сега като продължавате го и взимате материал, с който искате да си направите къщата. Съответно с този. И вече активирате вашата врата. Ето, вашата врата е готова. Сега правите само така. И тя е готова. Така, прави така, за да си остане. И сте готови. Така, това беше всичко от мен. Довиждане. Харесвайте клиповете. Абонирайте се, ако може, за да качвам още. Това е. Чао!